Трябва да поговорим. Коя си? Трябваше да бъда. Моля те, Зора, в името на Бога. Не е възможно. Неродените от водата ще са родени. Когато уби майка ми, ти промени съдбата, Зора, беше писано. Сега няма да се случи. Така е било писано. Какво искаш? Ти си наемник, Зоран. Дойде денят за твоята последна поръчка. Приеми и ще ти бъде заплатен. Със смърт. Слушам те. Ти си обречен. Душата ти е от друг свят. Скитник. Защо съм тук? Да прогониш тъмнината. Не можеш да разсъдиш тъмнината с тъмнина. Остела ни, Валис. Бях предопределена да го спра. Но ти промени всичко. Сега невестулката трябва да убие змията. Змията? Драко. Падналият ангел. За какво говориш? Има вирус на зло, който се намира само на Земята и е само между хората. От децата на Създателя се раждат враговете му. На Земята има нов месия. Наклоняш тъмните в грешна посока. Не го ли спреш, ще дари душите ни на мрак. Липсата на вяра не е в твоя полза.
мислите могат да станат реалност. Не мисля за това. Това са моите мисли. И все пак не можеш да ме убиеш. Все още не. Не съм тук за отмъщение. Аз съм вестител. Защо аз? Не изпитваш привързаност, желание или надежда. Много се провалиха там, където ти ще успееш. Какъв е смисъла? Винаги ще бъда скитник. Ще получиш това, което търсиш. Покой. Имаш избор. Решението е твое. Избор? Нали не мяраш това наистина? Легатус Евитас. Нека предположим, че се съгласим. Виж, ти бъркаш, като казваш, че нямам вяра. Не е възможно да мръза така силно, без да вярвам. Но имаш нещо, от което се нуждае. Ще помисля. Не си в позиция да поставяш условия. Нито ти да ги отхвърляш. Но... дори да приема. Как да го спра? Когато е необходимо, ще го разбереш. Помни, вие убихте месията на светлината. Време е балансът да бъде възстановен. Говориш ли с него? Някога. Мен не ме чува. Селестус. Искам да му подадеш. Когато ме зададе, знаеше, че съм отровен.